ден, уважаеми гости, домакини, приятели! Днес ние, музикантите от Плевенската филхармония, сме тук при вас, за да ви доставим радост, да се опитаме да променим ежедневието ви, да го направим по-красиво. Специални гости на събитието са госпожа Цецка Цачева, председател на Народното събрание на Република България. Господин Вежди Рашидов, министър на културата. Господин Иван Новкиришки, областен управител на област Плевен. Госпожа Петя Василева, заместник-председател на Общински съвет Плевен. Професор доктор Димитър Стойков, кмет на община Плевен. Господин Стефан Петков, заместник-кмет. Тук сме, защото бизнеса и културата в Плевен си подадоха ръка. Идеята и организацията на този нетрадиционен концерт е плод на сътрудничество между ръководствата на завод Вапцаров и Плевенския оркестър. Давам думата на господин Владимир Попов, изпълнителен директор на завод Вапцаров. Добър ден! Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми господин министър, уважаеми гости, скъпи колеги, имам удоволствието да ви представя възможността да чуем един уникален концерт за България, изнесен по нетрадиционен начин. И бих искал с няколко думи да споделя как се дойде идеята и какви са причините, по които ние решихме да подкрепим тази идея. Ще бъда много кратък. Идеята дойде директно от директора на Плевенската филхармония господин Илиев. След не много дълъг размисъл, ние решихме да я подкрепиме. И много ясно искам да кажа, че не я подкрепяме заради това, че бизнесът подкрепя културата или културата подкрепя бизнеса, а защото има две основни причини за това. Първото, улисани в стремежите си да правим по-добри продукти, да побеждаваме конкуренцията си, да увеличаваме пазарите си, да гласуваме по-добри закони, може би. И улисани във всички тези неща забравяме, че тези цели се постигат много по-лесно, ако успеем да ги удовлетворим по някакъв начин. А удовлетворяването идва и е започва с такива културни мероприятия, за да покажем на хората, че тези цели стават удоволствия, когато мислиме, че може по този начин да ги постигаме по-лесно. Втората причина, важна, е, че се опитваме да направим една симбиоза. Много хора си мислят какво е общото между един симфоничен оркестър и един хор и машиностроенето. Да, в общи линии, на пръв поглед, нищо общо. Но ако ние в бъдещата си работа, всички както успеем добре да я вършим и сме професионалисти, винаги се сещаме за този концерт, нали, ще стигнем до извода, че ние трябва да работим като един симфоничен оркестър, който да доставя такова удоволствие и наслада, когато вършиме действията си, тя да достига до всеки един от нас, до нашите клиенти, до нашите партньори, до хората и до всичко останало. Това са основните причини, поради които ние подкрепихме много бързо идеята и затова се надяваме, че никога няма да я забравите, а винаги, когато работите вашата работа, каквато и да е тя, се сещате за него. А ако я забравите, ние след една година ще я подновим и ще ви припомним за нея. Ще се опитаме да я превърнем в традиция. Благодаря за вниманието. За да ви пожелая приятно слушане, то наистина да е приятно, бих помолил да си изключите мобилните телефони, за да не нарушим ритъма на концерта. Благодаря още веднъж, приятно слушане. Приятни мигове с плевенските филхармоници, хора и солистите от общински хор Гена Димитрова с диригента Нелия Дечева. Гост-диригент Димитър Панов. След тези думи, които чухме, много е трудно и аз да кажа нещо
по-хубаво от това, което каза директора. Наистина искаме в този един час да създадем един празник за всички ни, защото, както казват Beatles, всичко, от което се нуждаем, е любов. All You Need Is Love с солист Даниел Меса и хора. Чуйте Абба след това и всички евъргрини, които ние обичаме.